За най-красивите младоженци продължаваме с Стеф Чобет. Най-новият кючек на Стеф Чобет. От майката много специално пристига на пара. С кючека Мона Лиза, най-новото за 2025 година. За най-красивите младоженци. За най-красивите за 2025 година, най-хубавите младоженци, най-готините. За най-красивата булка. Айде Стеф Чобет. 1, 2, 3, 4. Хей, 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 хей. Мона Лиза! Мона Лиза! Мона Лиза! Мона Лиза! От младоженека пристига още пари за оркестъра. Айде Стеф Чобет. 1, 2, 3, 4. Сол, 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 сол. Yes, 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 yes. Signor, señorita, ya son original repertoare na Stef Chobet Volcanic Group. Haide! Hey, señorita! Amore grande! Amore grande! Ole, ole! Ole, micio Stef Chobet! Pasale! 1, 2, 3, 4!